7-800 кг от декар,
а Сторгосието на нас ни даде един тон 917 кг мустика. Да бъде над 11 милиона евро. Това е още, казвам общо, на целият трудов колектив. Не става с нашата задача. Не сте имали проблем с нито един от вас по изпълнението на задачите за цялата година. Това, което от наша страна е наредено, от ваша страна е изпълнено. Това, което вие искахте да заплатим вашия труд, също ние се отзовахме на това и до края ще устояваме да бъде заплатен вашия труд, тъй както трябва да бъде. Това, което обещано заплащането на гроздето, определените стойности на килограм, ще ги дадем. Това, което обещано допълнително като премия, но това към вас, по 3 кг грозди ще го отчетем и ще го дадем на тези, които не са си го получили, ще го дадем във Винпром Бяла за даване на ешлеме. Каква ще бъде стойността на дадена бутилка, ще кажат напоследък. Считаме, че успехите и от другите неща, от другите култури са добре за сега. Вие видяхте средния добив на пшеницата, който раздават ви за далечно ползване, средния добив на слънчогледа, че има села, не са получили 250 кг от декар слънчоглед, т.е. жито, ние давахме 250 кг слънчоглед на декар за лично ползване. Стойността на слънчогледа за сега е платена 4 230 000 лева. Очакваме едно доплащане на слънчогледа още по 50 стотинки или това са 426 тона слънчоглед, предадена на маслена фабрика Долна Митрополия, от която имаме да получаваме по държавни цени 72 тона олево масло. Имаме право да получим. Затова, че населението на Любено и членовете на нашата кооперация не очаквам някой да се оплаква, че няма да получи олево масло и да бъде в криза. Този, който е дал слънчоглед за ешлеме, ще го предадем на базата на това, когато кажат те, кога да го предадем и ще бъде процента пак по 33 литра на 100 кг предаден слънчоглед. А останалото количество на държавни цени, по ваше искане, по ваше желание, внисани парите в касата на кооперацията, отиваме, получаваме и ви го даваме. Както е било и до сега. Няма да оставим никого. Резултата за сега очакваме някъде да приключим с 17-18 милиона лева по операцията. И до сега всички разходи са разплатени от ръководство на кооперацията към съответните организации. От наша страна да се добием разходи или да покрием разходите, които давахме за жертвата на пшеницата и някои други разходи, ми поели да засеем 700 декара пшеница с трудовия колектив механизатори на Никопо, кооперацията, която е създадена сега. За тая цел кооперацията на Никопо са ни привели 450 000 лева. 232 000 лева сме взимали от тях за жертвата на 900 декара слънчоглед от кооперацията на Никопо. Не сме дали никаква продукция, без да не бъде преведена, да не бъдат преведени пари. Ни са ли са повече пари в кооперацията, по-малко издължение на продукция, връщаме и обратно пари. Но не сме дали 1 кг нито пшеница, нито останали култури, без да получим пари. Или грозното пропусна да кажа, че идва един тон 106 кг от декара. Считам, че ретата, това са хората, които ще участват и на събранието, считам, че ретата ще бъде авансово 500 лева на декар. Оттам може да скочи, независимо от ретата,
определени, че не можем да успеем във върховите моменти за обработване на културите. Затова ще се наложи да дадем малко разходи, да си купим допълнително някои от машините, да не се късняваме с сеитбата на пролетни култури, с сеитбата на есенните култури, обработката на почвите и така нататък. За да имаме още по-добри успехи за бъдеще. За другата година планираме около 3600-700 декара пролетни култури, което смятаме, че с една предосявка за окопни култури няма да може да свършим работа. Затова, че не трябва да купуваме и на редосялка, един трактор още Т-150, да купим и до ИМС, може би да не коства на нас това нещо 3 милиона лева, имаме ги и ще ги дадем, независимо, че са скъпи машините, но трябва да уредим работа, така че да не изоставаме площите необработени и да не дават на нас доходи. Комбайна, за който говорихме дълго време, откакто стана кооперацията, клас доминатора, ще дадем и за него 1 милион и 500 лева да го направим и да се прибираме рекорд. Не се очудвайте, за раздаването на рентата, за раздаването на дивидендите, с приключването на общо на печалбата в кооперацията, читаме, че трябва да достигне някъде до 60-70 стотинки на заработен лев от ваша страна да дадем до края на годината. Но това ще стане през месец януари след приключването напълно на сметките на кооперацията. По моя сметка аз съм правил, че рентата, дивидендите за 94-та година, за 94-та година някоя стотинка на лева, което ние говорим, са 550 000 лева заделени са. С фактурирането, общото количество на гроздето, веднага правим списъците и на базата на пълномощни, на базата на разделителни протоколи от съвета, ще почне да раздаваме рентата на общо правоимащите наши членки кооперации. Казахме, че тези 500 лева може да бъдат авансово. Ако се наложи и има чисък пари... Имайте малко уважение. Моля! 1996 година рентата може да е дигнен още по-високо. Направените разходи за годината, материални разходи, фонд работна заплата, раздаване на рента, останалата чиста печалба на кооперацията ще е разпределен допълнително за дивидендите 95-та година, за фонд СБКМ, фонд резервен за следващата година и така нататък. И независимо от това, читам, че ние трябва да останем с 5 милиона лева след всички направени разходи да работим за следващата година. От на базата на това, че те цяла година ни чакаха с 1 милион и 200 хиляди лева, на което ни даваха препарати за спасяване на нашите култури през годината и ги платихме чак след като получихме средствата от пшеницата и чумика и слънчогледа. Ако тези средства ние ги бяхме получили от банката, трябваше да дадем някъде около 350-400 хиляди лева ликви. А другарките ни чакаха, не са ни взимали и на сотинка ликва за тези пари и сме се издължили за сега. Дали сме 1 милион лева също за амониева селитра, което ние предаваме. Много от нашите кооператори говориха, че даваме в бяла, го казвам пак, че даваме гроздето за разделки, как ще бъде количеството на гроздето. От тук го правим.
животин, жирафов и осы чепенские со следующей музыкальной группой.